В момента ще направим едно видео, което не е много в наш стил. Ние сме българи и ние пишем на кирилица, плюс това името ми е Кирил, от Кирил и Методий. В момента се намираме в Плиска, в двора на кирилицата. Добър ден! Намираме се в Първопрестолна Плиска, в двора на кирилицата, единствен света музей, посветен на кирилическата азбука, на която, както ви известно, пишат 500, около 500 милиона хора. Двора на кирилицата е открит на 2 май 2015 година. Тогава Православна църква почита паметта на свети цар Борис Покръстител. Всички букви от български алфавит, ръчно изделани от арменски камък от най-добрия арменския скулптор Рубен Налбандян, направени са в древен християнски арменски стил, около 2 метра са и тежат между 40 и 50 кила. Всяка буква не прилича една на друга и се явява паметник на изкуството. Примерно на буква Б изобразен Бог, на буква З разцепена земя, и почти всяка буква има орнаменти. Композицията на тая част на двора на кирилицата е следната. Свети цар Борис Покръстител седнал на трона. Пред него са наредени буквите, кирилическите букви, като негови непобедими войници, които покоряват света и точно на негов имен ден, след 1137 години след смъртта му, се върнаха в Плиска на своята родина, застанаха пред него. А в далечина Кирил, паметник на Кирил и Методий, който го държат в ръцете книга с глаголица и с ръка сочат кирилическите букви. Понеже, както е известно, Кирил и Методий са създали глаголица, смята се 855 година, пак техни ученици, свети Климент, свети Наум и свети Ангелари, са по покана на цар Борис пристигнали в Плиска и точно тук е преработили в съвременна форма на кирилицата. Също така имаме и параклис, който е посветен пак на български владетел, кръстител, свети цар Борис, за да се подчертае негова роля не само в създаването, но и в разпространението на свещената азбука. Тук, както виждаш, се изписва дума Плиска, за да се подчертае коя е родина на свещената азбука, която е била създадена като българска църковна и приета официално 1893 година в Плиска. Чак тогава тя се премести, стана така наречена славянска, а сега тя е международна, мултирелигиозна, мултинационална, понеже от почти всички етноси и религии използват азбука, създадена в България в Първопрестолна Плиска. Препоръчвам на всички учители, директори, докарайте нашите български деца. Тук ще научат много неща, които човека го е направил перфектно, прекрасно
Има дори, ако пътувате отдалече, може да отседнете, да приспите. Има ресторант перфектен. Човекът е вложил една камара пари тук, за да направи нещо като храм на кирилицата. Ще бъде България! Аз, Борис, от Бога поставен и пълновластен княз български. Много малко се упоменава ролята на един от най-великите, ако не най-великия български цар, свети цар Борис I, покръстител български. Както известно, той покръстил български народ, обединил на народи, живещи в България, славяни, прабългари и траки. Той положил много усилия за създаване и налагане на кирилица, понеже без държавна подкрепа това абсурд беше да стане. Точно за това той ги седнал на трона в паметника. На лявата му рука стои на Библия, да се подчертае, че е цар-покръстител. Десницата стои, за да могат българи да идват да му целуват ръката. Тут се оказа и аз не знаех, че над 200 народа пишат на кирилица, което ние сме го дали, българите, на света това нещо. Това е картинна галерия. Тя разказва за история създаването на кирилицата и за покръстване на българи, понеже кирилица беше направена като църковна българска азбука. Всяка картина е извадена от житията за светците седмочисленици и свети цар Борис. И разказва много интересно, достъпна за деца, историята на кирилицата. И влизаме в крепост Кирилица. Първата зала е зала създаване на кирилицата. Отясно е паното с глаголица. Превод има и на кирилицата, понеже глаголица, както знаете, тя е като молитва. Първата буква АС с кръста и ръчно резбувани кирилица, направени от най-добрия дърворезбар в България, Тревненска школа, под негово ръководство, в негова творческа работилница, уста Дарин Бошков. Тук се изписва вяра, по-нататък е Бог и от тясната страна се изписва Климент, понеже много известни слависти, в това число и руски и украински, смятат, че именно Свети Климент е създал кирилица в Първопрестолна плиска. Това е композиция от Свети Климент, Наум и Ангелари, които гледат в далечина на глаголица, преработват в кирилическа форма и си подреждат. Зала Българска слава са наредени осъщни фигури на български владетели, които са царували, когато Плиска била столица на България, а както е известно, тя 212 години била столица на България, освен че била първа столица, освен че е християнска столица на България, тя била и най-големи град Европа, 9 век. Нищо, че сега няма тротуари, няма канализация. Това е Аспарух, сочи с пръст земята, казва тук ще бъде България. Кубрат единственият, който не царувал Плиска, обаче родоначалник на рода Дуло с традиционните стрели и с меча. Меча е пълна копия, който намериха в Украина, мала перещепина, където му намериха съкровищата. Тервел изобразен в цял ръст, след като спечели битка пред Константинопол спря арабско нашествие, затова е наречен спасител на Европа. Български владетел Крум с Никифорова чаша,
Както е известно, Плиска, когато беше столица на България, България беше една от трите велики сили. За 212 години единствен път, когато някой се осмели да нападне Плиска, беше император Никифор. Крум изби цялото му войска и от главата му направи чаша за назидание на враговете на българите. Тук е свети цар Борис, покръстител български, седнал на трона, до него царица Мария Българска, майката на Симеон Велики, княз Владимир Расате, Гавраил, Яков, на княгиня Епраксия Българска, княгиня Анна Българска. И Симеон Велики, като млад, понеже той беше подготвен от цар Борис за монах, за бъдещ патриарх, обаче обстоятелството така стекоха, че той трябваше да стане цар. Но за съжаление се оказа, че този човек е емигрант арменец. И все още няма българско гражданство. Тук са се изредили президенти, Бойко Борисов, политици, от всяка франк. Но човека все още не му дават българско гражданство, което е срамота. Ако някой го гледа това видео от политиците, събрали към 12 000 подписа тук от интелигенция, от скулптори, от писатели, за да може да стане за 3 месеца да му дадат гражданство. Втора година не му дават. Човека живее 30 години. Той за България говори, ние българите. Детето му е родено в България, жена му е българка, внучето му е родено в България. Оказва се, че той е по-българен от нас българите, но няма българско гражданство. Пред крепост Кирилица разположихме алея на писатели на всички народи, творящи на Кирилица. Целта е да покажем богатството, разнородството на Кирилица и слагайки паметник на чуж народ. Винаги каним делегацията от чужбина. Всеки паметник е изпълнен от сънародник на писателя. По такъв начин гледаме да покажем не само богатство на кирилическата литература, а и скулптурната школа. Най-много са представени българи. Тая алея, освен духовна стойност и художествена, ценна и със своите произведения на изкуство. Това е Иван Вазов, направен от известен български скулптор Борис Борисов, който е автора на восъчните фигури на български царе. Николай Хайтов, скулптора е сина му Александър Хайтов. Един от най-интересните паметници са на Илфи Петров. Украинци ги смятат за украински, руснаци ги смятат за руски писатели, а те са евреи по националност. Аз ги смятам за писатели от кирилическия свят. Също така почетохме паметта и на детски писатели. В момента са 14 на брой от 10 националности. Молдовски, казахстански, беларуски, български писатели са 3, има и руски, украински също. Български писатели са Леда Милева, Рамбо Силек и Севда Севан, която освен, че е била добра писателка, е първият посланник на Армения в България. Един български писател ми каза, ти представяш ли си, че вечерта те всички писатели говорят помежду си? Елате да видите, няма да останете разочаровани, напротив, ще научите неща, които няма къде да ги видите на друго място по света. Доведете си децата, учители, директори, университети, организирайте се, елате тук да се научите на славата нашата българска, че има с кого да се гордеем.